Здравейте, потребители от YouTube! Аз съм Майнкрафт и това е... Да, и 9-ти епизод от Minecraft Survival. И това е, и аз пък това е. И в този епизод ще да купая... Така, добре. Сега... Не съм пачнал. Така, сега... Спнишеница оставям. Тук. С половината пържоли сме. Варицата я оставям. Така. Добре, не знам какво правя. Диамантината кирка. Някой ми пише. Да, забравих. Тук сме един мой приятел, той обаче няма микрофон. Така. Какво ми трябва сега? Трябва ми дърво. Аз нямам дърво, май. Добре, нямам дърво. Голям фейл. Аз нямам брадва. Така трябва, че без ръка. Така. Ти правя 40 пръчки. 40 пръчока. И влизам. Да. Така. Ще правя още 2 айрон кирки. Оп, 2. И така, нещо на камена лопатка. Така. Торчове. Кофта с вода. Колко торча? 24 торча. Няма да снат. Ще направя... Така. Ще събирам вече кола, защото тук. Аз на какво играя? Добре, играм. Играм. Така. Сега отивам в мината да купая. Така, ще слезохме. И ще продължа на бренч, където го... Скачи. Така, да го продължу с 3, обаче не знаем защо съм спрял. Да, май търсих лава. Да, дето паднах в Shadow умра, ако нямах Dominators. Така, продължаваме да копаем лава. Бил съм. В всеки случай. Добре. Взех лавата. Аз пък лавата. Чувам зомби. Малко лаги. Анкъл. Много да една лава. Лава.
Тази лава. Майко, видях си как скапания крипър ще да ми... Той гръмна до мен и ще ме убие. Скапаното крипърче. Добре, ще продължа бренча тук. Ще продължа с 2. Ето така. Така. И вече... Нищо. Ако намеря... Лава. Той там има, ама няма, сега се връщам. Ще се беру за портал към Адам. Тук чум лава. Ето я. Добре, почна много да ми лаги. Диаманти няма ли? Добре. Сега... ще... събера... Знаете какво? Обсидиан. Така. Ще извадим диамантината киричица. Тук колко? 15 или дявам колко ми трябваше. Обсидиан. Смека ще имах едно, да. Те колко? 4 обсидиан. Много бавно става. Така. Колко са? Девет. 10. 11.
15. А, 12. Тринайсет. Така, 15. Сега се връщам в къщата. Трябва да направя портал към Ада. Така, сега накъде? Ага. Сприн. Тук спирам. Така, пак спирам. И се спринт. Лаги много! Снимам с 2 фрейма, омага! Гледа, майко, 1 фрейм. Така. Чувам скелетус. Къде? Ето скелетус. Давай, не ми цели, ще умра. Какъв то лаг, бе? Добре. 2 скелета. Не берем, защото ще ме трепят. Аре, бързо е! Майко, това... Впращи вътре, бе. Влез нахално в къщата. Чей. Крипър! Само ми струши. Добре, че толкова малко. Ако беше ми струшил фермата... Птички, стрелките са. Ако беше ми струшил фермата, прошак. Въй. Добре, спря лага. Си миризливия крипър. Сега портала към Ада. Бързо правя къщата. Дърва има? Да, има, сигурно. Продължавам правя портала. Портала към Ада ще ето тук. Кокс. Така. Где? Така, трябва прямо запалка. Тук как лаги пък? Гравел нямам ли? Гравел? Имам. Тук как лаги пък? Нямам право в... Портала към Ада ще е брутално.
Какво ми падна флинт? Ето падна ми флинт. 2. Правя назад. Как се правиш ти? Да. Правя назад палка. И опълвам портала към мана. Сега влизам вътре. Влизам! Това ми спадна на хубаво място.